Днес съм кечист. Играем WWE 2K09. Благодарение на Пулсар. Аз съм най-добрият български кечист. Ще играем Royal Rumble. Колко човек? 30 мъже. Е, какви сте жени, бе? 30 мен. Royal Rumble ми е пуснало жени. Това е великият Royal Rumble в историята. Какво се смееш? Вече не съм този кечист, който бях. Сега съм друг кечист. Сега съм и цяка да гето кечистчето. Кой да бъда? Кажи един кечист. Скалата. Къде си бе, скаличка? Ето го, скалата. If you smell what the rock is cooking. Dun, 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 dun. If you smell what the rock is cooking. Пусни музиката на скалата. Is cooking. Dun. Айде, скаличка. Кой е то? Роман Рейнс срещу скалата. Почна ме бие вече. Кого шориташ бе? Как си играеш? Трябваше да натискам R2. Кво ме бие то? Роман Рейнс? Аз съм най-великият кечист в историята. Айде, скалата го похвана. Айде, DDT му направи. Суплекс. Кво стана? Защо? Какъв си ти бе? Айде, скаличка. Пацо, аз съм най-великата скала. И сега ще го сложа тука. А, кой се качи? Долф Зиглър. Последния етаж. От последния етаж. Скалата прибил. Ей, Крис Джерико. И двамата ще бием. Двамата с Роман Рейнс. Защото сме и двамата Самоан. Остави ми го, аз ще му скоча. Опа, да цели. Изхвърли го това. Чай, той ще дойде нов Сет Ролинс. А, Роман Рейнс, защо ме удреш? Приятели, аз мислих, че сме приятели. Явно не сме, Кво ме правиш? А, Крис Джерико, ти си мой. Ти си мой, бе, Крис. Кво ме пляскаш? Аре, бе, съвземи се, скала. Не! Изгониха ме. Убиха ме. Джеф Харди, бате! Прави задно салото. Много съм як. Его е, аз съм Джеф Харди. Кой да... Мале, то Крис Джерико. Ела бе, Крис. Ела бе, Джерико. Чае, от върха на въжетата. Любимото на Джеф Харди. Какво стана? Е, много тъпа камера, то направи нещо хубаво. Крис Джерико, мале той Джерико, колко ме дразни. Мале, не ме изхвърли, ще прибия. Аре, влизи. А така. Айде. Ставай, Крис. Ставай, Джерико. А, Дениел Брайан, защо ме удръж? О, ревърс. Абе, Дениел Брайан, къв си ти, бе? Чай, Крис Джерико трябва да изхвърля. Изкарай го, бе. Е, как ме утре? Виж как ме рита. Кого ще ритеш, бе? Айде, ставай, бе. Ей, Дин Амброуз. Ей, какво ме бият всички мене, бе? Защо всички мене бият? Кръкче. Кво трябва? Ескейп. Хикс. Кръкче. Тригърник. А, това е ново. Това едно време го нямаш. Майко, бегай! Избягах! Видя ли, бе, грузник? Сега ще прибия, бе. Защо всички мене бият, бе? Ти никой не си изкарал от ринга, бе, цапка. Изкарах двама, бе. Видя ли обратна съдбата, бе? Джеф Харди, бе. Кой е то, дебеля? Мале, не е Ракиш, това е само Джо. Ти си Ракиш. Чай, то, Дин Амброуз. Как да го изкарам? Ей, какво ме... Ей, Острие, защо мен? Острие, аз мислих, че сме приятели. Айде! Не, Дин Амброуз, глупак! Мале, всички мене бият, бе, Острие, защо мене пак биеш, бе, братче? Острие, аз мислих, че сме приятели. Обратна съдбата му направи. Не, изхвърли ли ме? Пак ме изхвърли, брат. О, Мат Харди влиза, аз съм Мат Харди. Ей, веднага влизам с брат ми. Той сега ще отмъсти. Му се отваряш, бе, мършо. Му се отваряш, дрисняк. Ставай, бе. Гледай как ме рита.
Кво ме нападат всички мене, бе? Защо всички мене удрят, бе? Ей, кой влезе? Трите хикса. Трите хикса. Три хикса. Мършо. Мършичко. Три хикса. Ще прибия. Ти не си мъж за мен. Айде, дебелак. Най-мраз дебелаци. Кой влиза? 18-та? Долу в Зигла. Педерас. То дебеля. Ме щупи от бой. Кръкче, кръкче. Айде, дебелак. Какво правиш? А така. От върха на въжетата. От върха на въжетата. Мат Харди. О, в коремчето. В коремчето на тос дебелак. Ей, три хикса го пак. Защо ме нападаш? Само Джо. Мале. Айде. О, грубаря влезе. Ела тук, грубарио. Няма никой вкъщи. Ставай, грубар. Айде, излизай. Квадратче, квадратче, хикше, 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 хикше. Кръкче, кръкче. Е, то не мога го изхвърля. То много здрав. Много здрав то. Как го изхвърля то, бе? Аз път най-добрия хвана. Нищо, сега ще се засил към въжетата. Засили с към въжетата? Айде, грубар. Е, чай то, дебеля. Изхвърли го, бе. Ей, ко... Ей, Русев! Русев, аз съм от твой отбор. Русев, аз съм от твой отбор, приятел. Русев удря, Русев мачка. Ей, лош човек си, Русев. Мислих, че сме приятели, Русев. Аре, ме, Мат Харди, ставай, бе. Аз съм на червеничко. Early recovery. Ставай, бе. Ставай, ти направя обрат на съдбата, бе. Ставай за един обрат на съдбата, бе. Мат Харди. Финишър. Обрат... А! О, той ме преби. Той ме преби. Той ми обърна финишера. Айде, барон Корбин, зизе. Е, кой е тоя дрисняк малкия? Защо ме хваща? Защо всеки, който влиза мен ме удря? Защо всеки... О, айде бе! Задно си чай... Ай, сега обратно съдбата ще му направя. Като влизаш, Бауър. Фин Бауър, смешник. Приби го, бе. Айде обратно съдбата, бе. Айде обратно съдбата! Засилил към въжетата, бе. Айде бе. Давай квадратче, давай! Кръкче, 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 квадратче, квадратче, квадратче! Е, той, защото той е млад, млад шампион. Не можа да го изхвърля. Не, Джон Сина не ме изхвърля. Джон Сина, чакай. О, какво ми направи? Ми аз виж, че съм на най-малко кръв. Брок Леснер. Е, всеки, който влезе, мене хваща да бие. Не, Брок, не ме изхвърли. Е, аз съм на... Е, толкова кръв, как няма ме изхвърли? Кой е следващия? Влизам със следващия и до края ги бия. А! Цезар! Не, не! Как да го оставя да отпадна, брат? Най-стъпия! Цезаро, брат! Искам да ме убиете. Ракиши, брат! Трябваше да съм ракиши. Ай някой да ме изхвърли. Гледай какво тия дом му се търка газа в чепа на... Виж как му харесва, виж как им харесва. Кой е следващия? А, изхвърлиха ме, браво, браво. Дано да има следващ. Кой ще е последния? Кой ще е? Гол! Well, where is the big soul? Ви го търмиш? Той заби... Е, Брон Строман. Е, ела тука, бе. Ела тука, бе. Грамадата ще прибие, бе. Ей, Брок Леснар, го пак, не, ако ме изхвърлиш, ще прибия. Това не е възможно да ме изхвърлиш сега веднага. А така, грамадата ще прибие Брок Леснар и всички. Well, where is the big... Е, защо ме нападаш, бе? Айде, бе. Изхвърли го това, бе. Е, как така, бе? Задушаваш тръш... Не, хо. Чакай. Зарушаващо тръщване искам. Айде, изхвърли го тоя. Изхвърли го тоя, грамада. Изхвърли го тоя. Изхвърли го тоя. Айде, елиминиран си. Елиминиран си. Сега тия двама ще ги оставя да се бият. Не, защо не? Не ме бийте мен и двамата. Брон Строман. Грамадата. Ставай. Някой да стане. Не, не, не ме бий мене. Ако ме биеш мене си педерас. И това ще изхвърля тебе. Айде. Айде.
Айде, айде грамадата! Айде грамада! Остана само тоя! Айде! Как? Финишър! Задушаваш! Не! Останахме само двамата. Не дишите! Айде, двете грамади! Брон Строман срещу истинската грамада. Задушаваш тръшване, нямам ли? А той ми го е взел. Well, where is the big soul? Where is the big man? Задушаващо тръшване, нямам ли? Задушаващо тръшване! Какво е това, бе? Това не е задушаващо тръшване. Искам задушаващо тръшване. Искам да го задуша. Да го живи. Майто! Задушаващо! Той избяга! Майко! Сега ако ме изхвърли. Майко, не ме изхвърле! Не ме изхвърле! Не ме изхвърли, ще прибия, бе. Абсурд! За малко да ме изхвърли. А така бе, грамада, давай! Давай граматка! Давай граматка! Смачкай му въртлето, бе! Харес ли ти тоя масаж, бе? Брон Строман! Засили го, бе! Как избяга? Не! Не! Не ме изхвърли! Ако... Нале! То ме изхвърли! Не! То ме изхвърли! Не! Той беше на две кръпта, бе! Да, но имаше финишер и го оцели. Как ме изхвърли! Край с моята кетч кариера! Повече никога няма съм кетчист. Ще ходя да ловя риба просто. Много съм недоволен. Кво се кефиш, бе? Кво се кефиш, бе? Брон Строман. Не заслужаваше. Гадняр грозен. Кво сочиш към WrestleMania? Кво сочиш към WrestleMania? Кво се кефиш, бе? Не заслужаваше, бе. Не заслужаваше, бе. Напускам. Няма съм вече кичист.